Здравейте! Направя едно клипче, не съм правил. Пак вечерта, като се прибера, читат някакви теми за майкопроизводството, за най-хубави майки и така нататък. Да покажа докъде сме стигнали. Има някои 8-10 магазина и то са 10 магазина. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. То е 10 магазина, то тук е 9, то е 9. Така, има някои по-силни, някои по-слаби. Та за майките. Те, с които говорят, че че закупуват много хубави майки, ще ги помоля под клипа, ако може да ми качат страницата на някой майкопроизводител, ама с тези хубави майки, поне така като при мене, на първа паша, защото в момента ни е първа паша, колиандър. То още една седмица има и ще приключи колиандъра и предполагам, че до 10 на 15 дена ще цъфне един блок слънчоглед има. Би трябвало след колиандъра да видим да изпразним всичките магазини, да могат да напълнят с слънчоглед, макар че слънчогледа е нож-две остриета, защото тук пред нас от 5 години слънчогледа нито прашец дава, нито нектар дава. Това е голям проблем, защото една главна паша се заминава. Така че за момента сме първа главна паша колиандър, втора ако може да фанем слънчогледа и край на сезона. Странджата, вчера бях на ония ден бях в Странджата, по принцип маната се е текнала там. Наредил съм им там корпусите да слагат. Там не се знае. Надявам се 10 на 15 дена да задържи без дъжд, защото завалили, ще измие маната и сме до там. После не се знае дали ще текне. Та ще помоля наистина тези, които са много, как да кажа, хвалят много някакви определени майки, без значение, бакфъс, карника, каквато ще да е. Въпрос е, че аз майки така или иначе не съм закупувал съм в годините, но не съм видял някаква разлика. И съм благодарен за някой майкопроизводител, който да знам, че ако закупя майка, ще се развият семействата по същия начин и ще могат да съберат мед, колкото ми събират и тези моите. Аз съм казвам им бяла сакарка. Така ги бях кръстил. Все пак реклама да се направя и на моите пчели, защото аз такива пчели не съм видял, макар че съм давал на хора. При тях обаче не е същото. Реално управлението на семейството е коренно различно. Майкопроизводителите би трябвало като продават майките, да се казвате технологията на работа с тези майки. Макар че повечето майкопроизводители правят селекция за майките не толкова. Той пак е за добив на мед, но според мен, лично мое мнение, и съм го казал на познати майкопроизводители, че хората са доволни от техните майки най-вече защото нямат знанията да управляват пчелно семейство, изтърват се семействата техните личните, техните майки, техните линии ги изтърват, не могат да работят с тях, не са научени как да работят. И оттам им идва големия проблем с роенето, а роенето реално, като дойде, в последствие не могат да изкарат мед. И оттам идва големия проблем за тях. Нещо друго, като размисли, убеден съм, че дори и от чужбина майкопроизводителите, виждал съм много малко в нета пчелари, където си произвеждат майки, наистина да ги вдигат на височина, за да могат да събират количество. Големият проблем в България, и то не само в България, ами като гледам във всичките държави наоколо, почти всичко опира
до професионални пчелари и любители пчелари. Голяма е грешка обаче да си мислите, че любителите пчелари с по-малкото кошери, защото става така, че самите, тук сме пропуснали, аз затова минах да огледа сега, самите пчелари, професионалисти, има такива, които имат голям брой кошери, обаче не могат да постигнат добри резултати във ваденето на меда. Понякога е до район, но понякога не е до район. В смисъл такъв, че за мен професионален пчелар е пчелар, който има голям процент ефективност. КПД, коефициент на полезно действие. Реално с по-малко труд, с по-малко семейства, да извади количества, които са 3 пъти повече от любителите пчелари. Пак има любители пчелари според мен и с 1000 кошери. Но това си е мое лично мнение, не ангажирам никой, но пак казвам, съм благодарен някой сайт или някой майко производител наистина да покаже някакви снимки с някакви развити семейства за добив за мед, откъдето реално може да се закупи човек майки и да очаква нещо добро наистина. Нещо друго по темата. За момента не се сещам. Просто 2-3 дена чета, че пчелите били виновни. Според мен пчелите не са виновни, а незнанието на хората. Обикновено, като кажеш истината на хората, се обиждат. Мене и затова ме баднаха от едната група, защото им казах, че произвеждат само аматьори от тая група. Те ги учат само на похвати, които са при непрофесионални пчелари, какво да правят, що да правят, а пък когато един човек създаде навици на работа, той вече трудно може да ги изкорени. Той работи по един и същи начин, който и да му обяснява, много трудно се променя човек. Така. Надявам се да съм ви напълнил душата. Както вчера видях един пчелар, беше качил така кошерите и ми напълни душата. Нали? Не е само аз, нали? Не съм единичен случай. Има и други хора, които успяват да постигнат значителен напредък. Нали? Големият проблем е на тез, високите, защото като си протегна ръката, кажи речи, стигам тавана. Повдига се отдолу и се определя по тежината пълен или не е пълен, защото не може да се види отгоре. Стълбичка още не съм се направил. Така или иначе, след 10 на дена трябва да почнем да вадим, защото колиандър замена, да може да изкараме колиандър. Това е положението. Този кошер беше предния, който го бяхме снимали. В момента сме оставили 3 магазина. Това са да дам блат магазини. 10 рамкови. Аз затова им казвам магазини, понякога корпуси. Объркващо е, но несъзнателно го правя. Има де-факто 3 магазина за майката. Ханимановата решетка е тук. И имаме 1, 2, 3, 4, 5 магазина. 1, 2, 3, 4, 5 магазина за мед. А тук бяхме дърпнали старата майка. Старата майка е на 2 магазина сме я оставили. Ако събере още 3 магазина мед, ще се получат още 8 магазина. Може и да ни ги съберат. Колкото даде дядо Господ, толкова ще да е. Това беше от мене.
Чао за сега.